Здравейте на всички! Ще играем Dream League Soccer 2016. Ще играем също Ювентус, Барса също Ювентус. За да знаете само, че съм с хак. Така че почваме. Само да се видя играчите, никога не към тези неща. Така, ще играя с първите. Така. Започва матча. На кой след да не играем, аз не знам. Абонирайте за моя канал. Почнахме лошо. Абонирайте се за моя канал. Последвайте Петър Пламенов и Павел Пехливанов. Дайте палец нагоре, ако ви хареса видеото за сега. И в коментарите кажете кой ще победи този матч сега. Аз или другия отбор. Напишете в коментарите долу. Неймар. Аз не съм от много говорящите, обаче да ви кажа, че не съм от много говорящи. Ще говоря малко по-високо, защото май не се чувам. Аре, не става. Дигне към Неймар. Неймар към Суарес. Не стана паса. Мога да ме бият Ювентус, защото са много добри. Били са на няколко пъти. Това, че трябва да играя много добре. Ето спа. Я може да ме спаси. Видя къде се хвърлиш, да ме спаси, ако не е бих. В ъгъла. Ъгъла. Точно до гредата е бих. Аре, Бискет, взима я. Фал. Как фал, бе? Тер Стеген на вратата. Той е на вратата да спаси отбора си. Суарес с топта. Да. Не стана. И не стана. Подава към Неймар. Неймар дали ще хване. Паща я. Не може да го мини. Какво взимане на топката, тук се обърках обаче. Обърках се. Не. За малко 1-1. Но Тер Стеген на вратата. 45-та минута ще да ми вкарат гол. Имат още шанс. Но ще свири съдята. И съдята ще свири за края на първото по време. Няма да правя смени всъщност. Не искам. Неймар към Меси! Вънка. Не стана много добре. Пике. Машеранов. Меси не може. Меси. Дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Това казах ли го май? Не знам. Май не го казах. 2-0 отбелязва Суарес. 9 номер. Ювентус преди много бях слаб. Много побеждаваха. Даже и къде бях с хак, също ме побеждаваха. Но този път заради клипа, като нямаме клип, са казали. Айде да го оставим да победи, защото снима клип, да бъдем добри. И Буфон опазва. И сега ще вкара Неймар.
Обърках се. Неймар центрираше и Бускетс качеше в гола. Значи, но ума ми не става нещо. Неймар с топката. Не стопка, влезно бе. Браво. Тикне към Неймар. Неймар. Не, какво спази Инеста? Браво. Суарес към Меси. Меси е сам вече. Това вече няма как да не е гол. Как засада, бе? Къде те засада, бе? Засада. Измисляме засада. И 1-2 за отбора на Барса. Дани Алвес карва. Дани Алвес отбелязва за отбора на Ювентус. Сега Неймар. Пак ви казвам, последвайте Петрака Пламенов, Павел Пехливанов, абонирайте се за моят канал, гледайте клипа и свърши матча. Ще играе, не ви казахме, че ще играе само един матч. И това беше за днес. Довиждане, абонирайте се за моят канал, дайте лайк и до тук. Довиждане.